Now on Sky Movies Plus, our Tuesday night action film sees the return of Karate Queen Cynthia Rothrock. She's taking on a pair of... Silent Hill Films представя един филм на Спайро Разатус с участието на Кори Хейм. Бързо бягство. Участват още Синтия Родрок, Лео Роси, Кен Лърнър, и Марша Стресман. Музика Брус Роланд. Монтаж Дейвид Кърн. Оператор Джеки Схеткин. Сценарий Джеймс Диксон. Продуцент Пол Хъртбърг и Лайза Хенсон. Режисьор Спайро Разатус. Първа банка. Как си? Добре. Дошъл съм тук да сме на 20. Обичам хора с пари. Така ли? Горе ръцете всички. Внимавайте. Добре, дами и господа, това е наистина обир, вярвайте ми. Затова всички искам да паднете на пода веднага. Така, ти ще ми помогнеш. Хайде да отвори плика. Ще слагаш парите вътре. Всичките пари, да, разбира се. Хайде. Къде са големите пари? Няма много пари. Няма много пари, а? Вярваш ли? Моля те, мадам. Хайде. Я какво послушно, момиче. Как си казваш, момче? Ронцър. Ронцър ли? Чули го това? Ронцър може да се умре действен, така че не ни пречете. По-бързо. Благодаря ти много. Я ви изтри Бънзи. Какво хубаво име. Ти ги писни да работи само с пари Бънзи. Хайде, дай ги. Хайде, не да бъркаш бизнес с удоволствието. Добре. Сега искам всички да пеете една песен, която всички знаете. И то любимата ми. Смолгън. Искам никой да не спира, докато не дойда да ви кажа. Хайде, почвайте. Хайде, продължайте да пеете. Искам да ви чувам отвънка. Защо се завай толкова, бе? Хайде, по-бързай! Аз ще карам. Хайде, Сем, да тръгваме. Давай! Ченгетата! Какво ще правиш сега с тях? Къде отиваш? Внимавай!
Айде сега напред. Айде по-бързо. Обкараш така, никога няма да се откъснем. Кога искаш да те викам, хайде? Това беше страхотно. Много хубаво, татко. Знаеш ли, това било хубава работа. Hey, Lily. Hey, Lily. Защо искаш да кажеш, че ще умра като дестен? Защото ти си такъв, глупости. Хайде, не тук. Престанете. Да, само си играе, за Бога. Искам да ти кажа, че без него плана ще да пропадне. Трябва да потренира малко. Хайде да видим сега какво ще направиш с парите си. Ето ги отново. Плана. Не, по-добре да минеш на 35-та секция, една миля в пътя в дясно. Разбрахте. Е, татко. Преследвате. Не съм забелязал. Добре, татко. След малко завиждаш дясно. Страхотно, много хубаво направи. Яваш какво е красота. Долга си кръс така. Татко, казах ти, че те са аматьори. Яваш капан сме. Татко, татко, мини през двора. Добре, няма никакъв проблем. Подгответе се, хора, напишете се завещанията. Татко, напред на маневра. Дръжте се. Татко, дръж дясната страна. Това беше заобградено. Добре. План Б. Минаваш в дясно. Добре, татко, план С. Минаваш през оградата. Добре, татко, хвани лявата страна. Не, не отново. Явиш, татко. Трябва да му направя една снимка на това. Много е готино. Нещастник. И аз трябва да направя също, ако имах тази възможност. Глупости. Глупости. Само че нямам тази възможност.
Мисля, че свърши добра работа. Да. Ти иди да си вземеш бебешките обувки. Това е гадно, бе. Да ти носят успех, донеси ги. Сине, да не искаш да ни помагаш нещо? Знаеш много добре, че свършим работата. Да, знаеш, че съм главен за това, но имам да свърша някои нещица. Добре, по-късно. Става. Знаеш ли, как така ще се измъкнем с това детето? Той си е дете, знам, че ти е син, но достатъчно вече, Сем. Започва да ми лази по нервите. По-добре да свикнеш с него, защото той е част от багажа. Да, но мисля, че е време да се тръгнем от този багаж. Какво означава това? Това означава, че мисля, че трябва да останем само аз и ти сами. Той ми е син. Знаеш ли, почнал си да се размекваш. Здравей, татко. Сега какво ще правим? Вебстър. Вебстър, да. Банката нагола. А, не. Тая банка няма нужда да посещаваме. Да, но тая нужда страхотно много магизи. Зарежда тая банка. Нелсън, слушай. Лили е полудяла. Ние обръщам много внимание. Тя има някаква физическа нужда. Сигурно хормони. Да, да. Но тя няма нищо горе в главата. Така ли? Не говоря за лицето. Не го казах аз, а не. Колко сме спечелили? 12 000 долара. 4 за тебе. 4 за мене и 4 за Сам. Та от кога? От кога започнахме да делиме парите? От сега. Няма да дам същия дял на това дете. Татко, раздели ги. Накараме. Не е заради парите, нали? Не. Не. Не е заради парите. Мое, остави го. Сега ще се мъчиш. Да не би да ти закъснял. Пошегува се, бе. Лили? Добър удар! Ей, Лили! Татко! Искаш да се справя с него, така ли? Заповядай. Ставай, Лили. Татко, как си? По-добре съм, момчето ми. Добре. За сега партньорството ни не е забелязано. Махайте се от тук. Жени, момчето ми, жени. Пази татко си. Изглежда, няма да стане много от него. Тъпа коза е тази Лили. Тя не знае, че ние сме двама.
Е, татко, тая е хубава. А, японска. Японска. Какво ще кажеш за вона силата? За тая е японска. Добре, да, какво има на тия японските коли? Няма да застана зад волана на японска кола. Защо? Защото ако откраднеш японска кола, собственика отива в застрахователната компания и си купува нова японска кола. И какво? А ако откраднеш американска кола, собственика отива и си купува нова американска. Така помагаш на икономиката. Аха. Ето, тази ще откраднеме. Хайде. А, стига, да, татко. Хайде, премести се. Аз ще карам. Премести се. Нелсън, мислив си. Ти си на 16 години и не можеш вечно да обираш банки. Хайде, бе, татко, я се погледни. Не, аз го казах. След като вземе парите, отиваш да учиш в NBA. Защо мислиш, че можеш да живееш вечно като престъпник? Това училище се намира на Уолл Стрит. Уолл Стрит ли? Да. Абе, ти да не се шегуваш. Не, може и да се смееш сега, но някой ден ще си паркираш твоята лимузина и няма да крадеш на ближни си. Да, и да крадат моята, нали? Като вземе парите, излезем от бизнеса. Не, не. Няма да става така. Спокойно. Билет? Билет, не? Трябва да сме си загубили билета. Да сте си загубили билета, трябва да платите за цял ден. Какво означава това? 6 долара. 6 долара, не? Имаш ли някакви пари в тебе? Задръж рефто, сударче. 100 долара. Много умно. Нямаше ли нещо по-малко? Хайде, бе, татко, видя ли колко беше готино? Заслужаваш си го. Между другото, това са само 100 долара. Така ли? Да. Дай да го дръпна. О, татко. Какво правиш, бе? Знаеш ли, няма нещо по-хубаво това, татко, да сме двамата заедно. Аз също мисля така. Моля ти задам въпрос? Да. Знаеш ли, ако майка беше все още жива, мислиш, че ще да обира банките с нас? Не знам. Но мисля, че тя иска ние да сме щастливи. Така ли? Да. Да. Не би ли да ти напомня за мама? Аз ти, не. Майка ти, тя беше... Лили е... Ще ти кажа нещо, Нелсън, съвет. Не, не. Само че искам ти кажа, че Лили има едни големи балкони и просто не знам дали не си падаш по това. Хайде, татко. Хайде, татко, кажи си. Виж си, аз срещаш жена като Лили само когато не знаеш какво търсиш. Да, но се отнасяш с нея като към дама и тя не го заслужава. Как така си разбрал това? Точно за това искам те пратя на училище, за да разбереш отговорите на тези въпроси. Няма да ходя на училище и второ, никога не съм искал да завърша нещо. Но ти няма да вървиш по моя път, момче. Благодаря ти, татко. Това е съвет на баща към син. Боже, Господи. Амин. Татко, що не харесваш музиката ми? Обичаме, бе, Нелсън. Я виж там един ком. Какво е това? Каква е тази каубойска музика? Това е музика, момче. Не слушам кънтри. Ще сме, да.
Татко, трябва да пораснеш малко. Така ли? Ами е така, да пораснеш, има такива вълни в музиката. А, да, усещам ги. Почвам да страдам от морска болест. Какво правиш? Остави го. Виж каква музика е, успокой се. Виж, татко, Кансвил е на 100 мили извън пътя ни. По-добре да посетим Уебстър. Нелсън, ще сбъркам, ако направим така. Виж колко е лесно. Сега е момента за Кансвил. Прочети го това вестник. Добре, татко. Нашите парични запаси ще бъдат депозирани в банката в Кансвил, където по-късно ще бъдат. Видя ли това музика за ушите ми? Това е Кансвил. Имам чувството, че станем богати оттам. Нелсън, имам чувството. Имам го това чувство. Трябва да потренираш, татко. О, госпожица Люси! Добре, татко. Ще се изкуша да направя това, което жените правят по време на шофиране. Какво е това? Кое? Не си се бръснал. Казах ти да не се бръснеш на 16 години. Какво от това, татко? Вземи това. Използвай го. Казва ми да не се бръсна, но се бръсна. Използвай това. Ще ми вземе червилото, татко. Тук, тук. Добре. Така ли? Точно като бебешко дубе си сега. Знаеш ли, май че приличам на някой от местните красавици сега. Може и да спечелиш някой конкурс. Здравей. Мога да ви помогна, мадам? Да, разбира се. Можете ли да ми развалите на дребно за пощенски марки? Трябва нещата, Джо. Трябва да остава тая пратка. Пак много пари за някоя. Ето, скъпа. Благодаря. Хубаво е времето, нали? Искаш ли да излезем отвън, като те черпа на коло? Горе ръцете! Я виж колко било хубаво! Тази са магизите. Какви пари? Парите от лотарията. Няма никакви пари от лотарията. Това е от частък, обикновен.
Я, подруче, къде отиваш, няма да дойш нас. Де да не правиш на лут, защото след малко ще я убия. Ясно ли? Така ли? Трепериш малко. Да не би да си сърдит. Хайде, ела с нас. Не дайте да страдате, има заложник. Ръцете горе. Искам да си вземете пистолетите бавно от кобурите и да ги сложите на пола. Хайде. Така. Това момиче доброволно реши да ни помогне да напълним този чувал с пари. Хайде, ако обичате, помогнете и вие. Хайде. Виждава ли си истинска лотария, скъпа? Добре. Искам да пеете националния химн. Искам ясно и високо да го пеете. Почвайте. Искам да пеете по-високо. Нищо, не чувам по дяволите. О, дяволите! Как може да си добре? Добре, тръгва, татко. Да, всичко е чисто. А, чингет, извинявай, спъркал съм. Няма ли, синко? Няма ли да тиснеш от дупката, ако? В случай като този, по-добре да следваме план Б. Добре. Б2. Почваме. Дръж се. Почваме. Хайде, настъпива. Внимавай. Се преселям, че? Ето тук може да минеш. Да, разбрах. Насам. Внимавай, татко. Тръж се. Това е баща ми. Ще ти кажа нещо, момче. План А ще да бъде определено по-лесен. Аз и ти, татко, ние сме отбор. Да, както винаги. Много лесно, татко. И имаме толкова много мангизи. Оле, о, татко. Как можеха да ми се толкова бързо? Успокой се. Излезте от колата си. С ръцете зад тила. Дай да си мислиш такива неща. От дяволите. Вие сте за оградени под делите. Татко, това е единственият начин. Вържето, хайде, слизи. Вярвай ми. Татко, фърли пистола. Си фърли пистола, ли? Освободете заложника. Дай ми бинокъла. Какво става тук, бе? Татко, пусти пистолета в мене. Хайде. Пуснете момичето. Фрелете пистолета и пътете обичето. Татко, тук има един колан. Слага си го на кръста. Хайде. Аз ще го сложа. Добре. Хайде, сложи си го. Е, тук има един. Сложи ми го на мене. Сложи си го сам. Благодаря ти много, татко. Много ми помагам. Добре. Хайде. Татко, не дай да гледаш надолу. Не дай да гледаш надолу. Казах ти да не гледаш. Казах ти. Готов ли си? Не мога. Нямаме друг избор. С макрата. Никой не трябва да стреля. Запомнете, има заложник с него. Повтарям. Хвърлете оръжието и пуснете момичето. За обградени сте.
Да, да. Бле. Хвърлете оръжието. Отделайте. Татко, това беше нещо оръжие. Боже. Готов ли си? Не. Добре. Завиваме се свят. Не дай да гледаш надолу. Седми, тръгвай. Осми. Добре си. Много е лесно. Не. О, добре. Не искам да умрат десет. Боже. Страхотно. Това работи, бе. Добре, момчета. Давай, да ги изтегляме. Оле, бе. Ще свърши, Нелсон. Не, не. Никога не е свършено. Какво? Хайде, трябва да се откачиме, за да скочиме. Има ли друг избор? Не. О, не. Измъкват се. Нелсон? Нелсон? Къде си, момчето ми? Татко? Давай тук. Успяхме. Дай ми ръка. Ние сме живи. Успяхме. Ти добре си? Аз съм добре. Да. Успяхме. Само аз и ти. Нали запомни. Заедно сме. Кой ще бъде следващия удар? Няма да крадем повече. А, не. Следващия удар ще бъде лъвчета. Свърши вече. Всичко свърши. О, татко. Та ние сме двама. Крайно всичко. До кога ще едеш това? Гладно съм. Аз стига, бе, Лили. Да не го правихме преди 2 часа. Вече съм свършен. Какво има? Не ти хареса ли? Разбира се, че ми хареса. Но не мога да го... Колко дълго трябва да сте тук? Казах ти. Докато сам се появи с сина ти. Но можем сами да отидем в банката.
What's our room number, Tony? Какъв е нашия номер 2, Тони? So how do you know they're gonna be here? Откъде знаеш, че ще дойдат тук? Защото детето видя Уебстър. И когато се покажат, ще го разкъсам. И ще станем богати. Ела тук. Не мога да повярвам. Сериозно ти говоря, Нелсън. Хайде. Мога да ви помогна, сър. Колко искате за тази? За Понтиака? Не имате късмет, това е една специална кола. 360 е ваш. Какво ще кажете за брой? Тогава ви я давам веднага за 330. 320. Става. Добре. Плати на човека, синко. Искаш ли да караш? Да, искам да карам. Ще се забавляваш? Да, искам да се забавлявам. Писна ми вече, Сапко. Добре, ти ще минеш отгоре, аз отдолу. Ще стане. Готов ли си? Добре, чакай да си дръпна крапка. Хайде, знаеш къде ги стана, ли? Да. Добре, натискай, бе. Добре. Знаеш ли, татко, все още съжалявам за това, че не откраднахме тази кола. Писна ми, Нелсън. Защо ми искаш да ме закараш, но че ще ти кажа, като отидеме там? Но аз нямам пари. Но ще се спасиш. Имаме само няколко стотачки. Вземи ги всичките, бе. Казваш ги все едно, че ми даваш 8 долара във вид на ресто. Много съжалявам. Забави, Нелсън. Забави. Добрата стара сетълска река. Хайде, татко. Това е с 5 звезди. Кафе? Да. Къде точно се намираме, Нелсън? В закусвална. Къде се намира тази закусвална? Ами закусвална в Юта. Не сме в Уебстър. Не при много пак. Да, мръсен номер, наистина. Но ще ти обясня защо е така. Какво? Слушай, докато ти спеше по време на пътя, спрях да кръчма и там видях един служител. Говори с него и той ми обясни всъщност един факт относно тази седителска река, че там трябва да уча. Тази река води до учището ми. Много хубав номер, татко. Това е мръсен номер. Какво против имаш Уебстър, между другото? Защо си толкова сърдит? Погледни през прозореца, виж гледката. Погледни го, това си цяла банка. И я виж, виж какви са кузи тия. Виж, братката идва точно по време. На време, по план.
Толкова е лесно. No. Не. Yes. Да. Добре, никой няма да бъде нарвен. Пълнете. Знаете ли, декорът е много хубав. Искам да докладвам за обир. Добре. Давай нататък. Здравейте, госпожо Гейт. Как сте тази сутрин? Благодаря. Сега насам, момчето. Хайде, мадам, как сте? Хайде. Да не би да искаш да стрелям, за да се събудиш, синко. По-бързо, това ли е всичко? Добре, хайде. Хайде да тръгнем. Още една услуга. Искам всички да пеете Take the Halls. След като затворя вратата, искам пак да се чува. Започвайте да пеете. По-силно. Така вече върви. Хайде. Хайде да тръгнем. Отгоре ръцете. Хвърлете пистола. Какво ще правим сега? Ще видиш. Ще отиде при него като негова сестра и той ще се радва да ме види. Ще видиш. Знаеш ли, не приличаш на ничия сестра. Когато го искам, го правя. Но сега имам бизнес. А, да. Well, good night, baby, so long. Don't you cry for me when I'm gone. Hush a bye. Close your eyes, do not be bored. And when the sky falls to me, Уестър беше търсен деска от големия добър в банката. Двамата крадци, които са влезени в банката, са заловени. Младото момче, което отказва да каже името си, е задържано. Хайде, синко, може да ни кажеш откъде си? Има ли значение? Може да има награда за тебе. Взете ли за момент, шерифа? Здравейте,
Защо беше нужно всичко това? Това е Нелсън. Да тръгваме. Коя си ти? Една стара приятелка на баща ти. Откъде познаш бащата ми? Работали сме заедно. О, Боже, какво? Забравих печката включено. О, това не е много хубаво. Разбира се, че не. Съжалявам. Хайде по-бързо. Да, да. Хайде по-бързо. Нещастник. Не, честно, тяхната кола е по-бърза. Ти гараш като баща ми. Много хубаво караш. Дай го знаеш това. Казах ти, работиш сме заедно. Как си казваш? Лорейн. Лорейн. Да. Съжалявам, но никога не съм чул за тебе. Така ли? И той ти каза за всички, така ли? Да. Колко сте всички? Около 2000. Слушай, Лорен, не виждам никакъв пожар. Даже и пушек няма. Здраво, Лорен. Трябва да изключа печката. Аз вече изключих. О, благодаря. Кой е това? Нелсън. Нелсън ще остане тук с мене за известно време. Здравей, Нелсън. Здравей. Скъба, това е майка ми. Трябва да тръгвам. Чао, Лорен. Чао. Нелсън. Кой беше това? Това е дъщерята на моята съседка, каза се Хъни. Хъни ли? Да. Преподаваме. Какъв преподавател може да си ти? Какво е това? Ами, това е когато работех като музикантка. Бях музикантка. Там ли си свирила, така ли? Да. И колко струва билет? Около 8500. 8500? А, стига бе за билет. Това не мога да си го представя. Да, но може би е честно поне. Да. Лорен, слушай, искам да ти благодаря много за всичко, което направи, но въпреки това аз имах договор с баща ми. Ако един е влезен в затвора, другият трябва да го спаси. Ами ако не можеш да го спасиш, не нарушаваш ли договора, не можеш да ходиш да убираш банка в тази част от живота си, след някои неща те хванат. Слушай, нека да ти обясня нещо. Искам да ти кажа, че никога няма да се откажа, въпреки това, което стана в Уебстър. Никога няма да се спра след такъв удар. Добре. Върнах се. Леко само да натиснеш седител. Не спирачката по дяволите. За Бога. Не, не, не спирачката, повече не натиска. Добре. Става ли? Много добре. Така. Плавно ще отпускаш педалите. Изравняваш ги. Така напред. Това е скорост. Да, бе. Мога го вече. Ти си готова за голяма работа, скъпа. Харесва ли това? Страхотно е. Спри я тук. Сега се връщам. Добре. Чакай ме. Не, тръгвам си. Ти се върна? Да, върнах се. Липсах ли ти? Да, разбира се. Много ли? Много, кача си в колата. Какво е това? Това са карти и разни други работи. Здрасти. Здрасти. Липсах ли ти? Okay.
Това е някакъв антитеатър ли? Не, това е проект за училище. И аз спри тук. Спри тук. Не, се връщам. Това е последната ми спирка. О, че няма да се бава. Страхотно. Ти гледаш всичко друго, освен моето шофиране. Спри там. Така. Нелсън? Да. Никога не съм срещал толкова оцен човек. Благодаря ти много, така ли? Да, благодаря ти. Хани, трябва да тръгваме. Да тръгваме ли? Да. Добре, но... Страхотно. Първо да се уверя, че съм си взел моето. Да, давай първо, второ, трето и обратното. Това е първото. Това е второто. А това е третото. Знаеш ли, винаги съм се питал какво е четвъртото. Кое е четвъртото ли? Да, кое е? Това. Ти да се шегуваш, може да има хора, които ни гледат. Никой не ни гледа. Боже. Благодаря за урока. Не, аз ти благодаря за урока. Леле, не съм се чувствал така от трети клас. Страхотно. Добре. Ще те видя ли пак? Може би. Добре, тръгвай. Леле, как се чувствам. Рейн! Хелло! There ain't nobody like you. You're the damnedest thing I ever did see. And there ain't nobody like you. And nobody loves me like you do. Да. Да не ви да планираш следващия си обир. Да, може би. Но преди да си решил нещо, ела да ви помогнеш за вечерята. Идвам веднага. Не е зле си сама жена. Как ти се струва? Ти ли си го готвил? Да. Когато има за някой, за когото да готвиш, си заслужава. Аз също съм добър готвач, мога да готвя спагети и да пържа картофи. Може да ти знам въпрос, да. Всичките тези снимки на твоето момченци ли са? Така ли? Твоето родител ли е това? Да. Синът ми. Но... не съм го виждал. Защо да не кажем, че го загубих преди много време? Съжалявам, няма нищо. Не знаех, че е така. Вече се къснявам, трябва да измъкна баща ми. Знаеш ли, как ти иде? Проверих място, няма никакъв проблем. Просто ще отида там, ще ги гръмна, лесна и ще го измъкна. Кой знае?
Може да стане. Да, има само две подробности. Искам преди да избухнеш да ми слушаш. Слушай ме, моля те, нали? Да. Виж, трябва ми кола, трябва ми шофьор. Ти наистина можеш да караш много хубаво. Лорен, баща ми каза, че караш идеално. Знаеш колата? Отиваме там, ще се кача и ще ги измъкна. Аз ще бъда организатора. Трябва ми твоята помощ, моля те. Седни яш. Това означава, че не си ми казала не, нали? Сядай. Не ми каза никакво не. Не мога да повярвам. Хайде, тръгваме, хайде. Добре си? Да. Хайде, бе, бъде. Нелсън, обичам те. Аз също те обичам, татко. Хайде, чакай старчето, хайде, татко. Това път направо ги побърка. Това е благодаря. Хайде, татко, на сам. Хайде, татко, давай. Добре си, да. Хайде, татко, насам. Побързе. Хайде по-бързо. Татко, мислиш, че мога да справиш с това? След този високия мост, това е нищо. Добре си. Хайде. Хайде да тръгваме. Боже. Благодаря ти за помощта, Лорен, като стара японска крадла си. Хубава кола. Какво? Ще се изпълня отзад. Как може да не ми кажеш за нея? Не съм ли ти казал? Просто съм забрал. Хайде. Това е значи твой дом. Не трябваше да използваш такива думи пред сина си. Абе, харесва ми тук. Не го се влюбваш много в това място, защото няма оставаш тук за дълго. Нелсън, имаш нещо напротив да поговорим от висотина саме за минута. Но защо да не остане? Не, не, татко, виж сега. Аз имам нова игра, така че ще ви остава да си... Но аз си току-що изгледнах от затвора, бе. Нелсън, искам да видя всички хубави физиономи. Кажи ми, Сем, това ли сте правили с него последните 12 години, да крадете банки? Разбира се, не. Не през цялото време, разбира се. Да. Сигурно останалото време сте били в затвора.
Не, преди този случай никога не бяха хващали. Боже. Все още изглежда добре, Лорейн. Знаех си, че това ще ни донесе лош късмет. Късмет ли? Това няма нищо общо с късмета. Ти ме изостави, Сем. Не мислиш, че това го направи заради тебе. О, моля те. Да, ти беше добра. Щеш да направиш кариера. Как щеш да ходиш от град на град с 4-годишен син? Сега искам ти да ме изслушаш, Сем. Единствената причина, поради която ти помогнах да излезеш от затвора, е защото аз знам, че това момче ще служи само от тебе. 12 години си бил с него. Сега е мой ред. Ще остане при мене. Аз знам, че ти вероятно си направил всичко възможно за него. Всичко най-хубаво, но дете, което е учено само да краде банки и да готви спагети, да пържи картофи, не става нищо друго, освен един хулиган. Или един мъртъв хулиган. А това няма да позволя да стане. Нито пък аз, Лори. Чакай малко. Тренирам. Е? Намери ли я? Намерих я. И? Тя пее в Кенен бар. Ще ми обърнеш ли малко време? Да поиграем. Ще се побъркам. Парола. Няма никой отвън. Няма никой отвън, ли? Хайде влизи. И давам отвътка. Влез. Знаеш ли? Трябва да говоря с тебе. Има коренна промяна в живота ми. Вече не ти ли излезам по-различно? Не, защо? Хайде, татко. Кажи. Аз вече направих първия си удар. Виждаш ли, сам, имаме силата. Направи го, преодоля го. Разбих и то затвор. Страхотен бях, нали? Имаш чувство, нали? Да, имам чувство. Гордея се тебе. Благодаря, татко. Слушай, имам новини за тебе. Какви? Току-що говори с Лорейн. Да. Тя иска да останеш с нея за известно време. И аз си помислих. И се съгласих. Аре, бе, татко, защо се съгласил? Мислих, че е правилно. Тя не е нещо общо това, татко. Затваря си остатък. Не, затварям си. Кажи, какво ти е, татко? Аз спасих задника като затвора, ти ме предаде изведнъж. Какво става, бе? И тая Лорейн. Коя е тая Лорейн, бе? Тя не е като нас. Не, тя е като нас. Не е. Тя е майка ти. Какво? Нелсън, исках да бъдеш с мене. И ти ми казваш, че Лорейн е моята майка, моята истинска майка, значи е майка. Значи си ме лъгал. Лъгал си ме и... Как вече да ти имам доверие, татко? Не мога да ти се доверя вече. Няма ли да напуснеш стаята ми? Какво? Правя го заради тебе. Страхотно. Благодаря ти. Ето я. I told
Казах ти, че е готина. Дай да го разрешим на този проблем. Нелсън? Здравей. Здрасти. Какво гледаш? Гледам снимки. А, върна се. Сем? Хайде, действай. Излизай. Нелсън? Не затваряй, не затваряй. Обаждам се само, за да разбера как се чувства Нелсън. Нелсън го няма, Сем. Как така го няма? Двама човека дойдоха тук с патулаци. Жената ме удари в корема и го отвлякоха. Не можах да ги спра. Даже не можах да извикна на местната полиция. Колко време ще трябва да дойдеш до Солид Сити? Може би 2 часа. Добре, искам да донесеш нещата, картите на Нелсън, които е чертал в последния момент. Знаеш ли готова барва Мейн Сан Темпл? Да, ще те чакам тук. И Лорен, да. Пътувай така, както съм те учил. Това трябва да е. Това трябва да е. Но е, Нелсън никога не би го направил това. Може би... 10. А, не, мост. Вече не ходим по мостове. Благодаря. Няма нищо. Сигурно ли си, че това го е чертал вчера? Това беше горе на бюрото му. Не знам точно какво работил. Това няма никакво значение, защото това не е неговия стил. Неговия стил ли? Да, той е много внимателен и винаги крие това, което е планирал. Искаш да кажеш, че той ти е предначертал банковите обири? Да, понякога. Не мога да повярвам наистина, Сем. Лорен, тези двамата човека, Лени и Тони, да, те са луди. И за това са опасни. Трябва да намерим къде ще бъдем Нелсън и да ги пипнеме. Имаме Велбърг, Лудкрост, Терболг и някакъв амфитеатър. Ето го. Защо пък амфитеатър? Концерт днес. В Солид Сити театърът събира около 8000 човека. 15 долара на човек. Това прави много пари. Да, но ние не разбиваме театри. Ние сме банкови обирджи. Знаеш ли, ползването на пистолети е голяма болест в днешно време. Ние с Лили ще го направим. Къде е синът ми? А? Той работи вече за нас. Само че има една малка разлика. Айде, парите веднага, момчета, иначе ще ви гръмнем. Ето е сега твоята ходеща бомба. Как си, Тапко? Качвай се. Ай, отдръпни се. Детето е заредено, знаеш, че ще го направя. Отдръпни се. Използвай го това, ако сам иска да бъде герой. Не искам да го задействам това. Тогава карай. Знам, че си виновен ти, Сем.
Ще го убият. Не, няма да го убият. Сами ще се взривят. Да, но няма друг избор. Той е тяхната протекция под полицията. Искаш да кажеш, че той е техен заложник. Нелсън винаги бе такъв. Давай. Имаш ли картата на момчето? Да, тук. Добре, виж плана за бягство. Плана за бягство ли? Да, с червена линия трябва да отбелязвам. Ето кръг на север, след това... А, Old Toll Road. Да. Мисля, че можеш да ги прекъснеш. Много е просто. Трябва да предприемаме някакви мерки. Ще бъде както едно време. Ти вземаш кормилото. Come on, Sam.
прочетаме. Динамита, Нелсън! Динамита! Остави го! Пони го, татко! Жив ли си? Не знам. Къде е Нелсън? Добре си? Ще си мчете. Спокойно. Нажиш ли го? Да. Спокойно. Ще те. Всичко ще се оправи. Приятели, аз съм все още тук. Отделайте си, тръгвайте. Помощ? Айде бе. Вината беше на Лили. Тя замисли всичко това. Чингетите идват. Какво става с нашето семейство? Пожар. Помощ. Моля ви. О, не. Знаеш ли, татко, винаги съм искал да посетя Канада. Знаеш ли, Нелсън, тук няма никакви чингета. Тук има планини. Така ли? Как така ще го държа това? Точно така. Да? Какво правиш? Ще престанеш ли? Това няма никакъв ритъм. Няма нищо. Няма никакво значение. Питай майка си какво означава това. А, не, аз нищо не искам да кажа. Виж, искам да се случи това, но няма. Знаеш какво е проблема на това, татко? Това е музика. Харесва ли това, Нелсън? Разбира се, че е така. Благодаря ти. Отвратителна гадост. И какво аз да направя? Не пипе, не лей да пипеш. Нелсън, да. Ти донеси ли тия твоите карти и адреси и снимки в Канада? А, момчета, от сега нататък искам да ви кажа, че не трябва да занимавате това. Ще си намерите работа, където може да натишете спокойно. Абсолютно си прав, Лорен. Да, знам. Ние можем да се захваляме за всякакъв бизнес, нали? Прав си, татко. Виж сега, кражбите са много лесни. Видя ли го на хеликоптер, ако беше бърз? Това заради компютрите. А, компютрите. Това е бъдещето на съвременния свят. Търговска банка. В едно изтънчено съвременно общество, а... Много е просто. Ha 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 ha